Какво си представяш, когато чуеш думата куче-терапевт? Едно куче с очила стои в кресло. До него един човек лежи на кушетката и кучето му казва: „Разкажи ми повече за детството си.“ И човекът започва: „Когато бях малък, бях едно дете, което не харесваха в училище.“ Започват едни драми. Всъщност не е съвсем така. Но кучетата терапевти са си съвсем реални и могат да окажат безценна помощ на хората. И ако останеш да гледаш до край, ще разбереш как едно куче може наистина да помага на хората. Накратко, кучето терапевт е специално обучено куче, което да дава подкрепа, обич и комфорт на хора, например в болници, хосписи, домове за възрастни и на много други места. Тези кучета умело помагат на хора с различни физически и психологични проблеми. Например, на деца с проблеми с вниманието, говора или дисциплината, или пък на хора с проблеми с паметта, настроението и адаптацията. И да не го объркаш случайно с кучето водач на незрящ човек. Кучетата за терапия преминават през съвсем различно обучение. И сега ще те запозная с 3 такива кучета-терапевти. Дай лапа на Смайли, на Шоко и Кая. Те участват в проекта „Животни помагат на хората“. Ежедневно и неуморно те, редом със своите осиновители и водачи, помагат на хора с различни проблеми. Как обаче едно куче, прекрасно животинче, като ето тези 3-те, става терапевт? Добре, сега ще разбереш, нали ти обещах? В началото Смайли, Шоко и Кая трябваше да се научат да си взаимодействат с заобикалящия ги свят и да са спокойни и уверени във всякакви ситуации. За целта трябваше да прекарат много време с различни хора и животни. Този процес продължава 2 месеца и се нарича социализация. След това те започнаха да се обучават. Усвоиха различни команди и умения с помощта на своите треньори и водачи. Кучетата терапевти трябва да са много търпеливи и спокойни. Затова в процеса на обучение Смайли, Шоко и Кая работиха върху изграждане на доверие със своите осиновители и водачи. Те се научиха да изпълняват някои основни команди: седни, легни, ела тук, дай лапа, както и на умения за послушание, които са много важни за ефективната им работа. Важно е да знаеш, че в процеса на обучение на кучетата се използват само поощрителни методи и никога наказания. И така, след изграждането на доверие и послушание, кучетата започнаха да изграждат специализирани умения. Това включва умения за участие в различни игри, с които да помагат на децата да четат, да пишат, да смятат, да спазват граници в общуването с другите и да се свързват емоционално. Този процес се нарича обучение и продължава между 4 и 6 месеца. Накрая Смайли, Шоко и Кая се явиха на изпит, точно както се случва и при хората, които искат да получат определена квалификация. След като го издържаха успешно, те заслужиха правото си да работят като кучета-терапевти. Днес Смайли, Шоко и Кая са неизменна част от екипа на проект „Животни помагат на хората“. Всеки ден те ходят на работа и заедно с водачите и психолозите помагат на хора от всички възрасти, като работят активно с малки и големи в детски градини и училища. Ето, например, през учебната година кучетата помагат на деца с различни трудности в ученето. Чрез различни обучителни игри те им помагат да усвояват учебния материал с лекота. Но най-много кучетата обичат да работят с ученици, които не слушат в час и участват във всички пакости. Кучетата терапевти ги учат на търпение, на постоянство и на нови умения за справяне с негативните емоции. Учат ги да уважават другите и да общуват ефективно с тях. През лятото пък кучетата посещават специални домове за стари хора. С безрезервната си любов и подкрепа те мотивират възрастните хора да бъдат активни, карат ги да се чувстват по-малко самотни и много по-обичани. А сега се дръж за стола здраво, защото съвсем ще те шашна. Преди да бъдат терапевти, Кая, Смайли и Шоко са били бездомни кучета. Точно така, Смайли е претърпял много операции още като малко кутре, впоследствие обаче е осиновен от човек от екипа на клиниката, в която е опериран. Шоко пък е бил куче-пазач на строителна площадка, където при инцидент са премазани 2 от крачетата му. Но след като се възстановява, той си намира нови любящи стопани. Кая пък е била изоставена с цялото си семейство без храна и вода, но открита от добри хора, приютена и осиновена.
Кая, Смайли и Шоко са пример за това как отговорното отношение към животните може да превърне всяко куче без дом в прекрасен домашен любимец, помощник или терапевт. С тяхна помощ децата се учат да общуват с кучета и придобиват важни знания, свързани с грижата за тях. Възрастните пък намират в тях утехата и безрезервната обич, от която имат нужда, а всички ние учим, че няма трудност, през която да не можем да преминем, когато имаме обич, подкрепа и добри хора около себе си. И от мен да знаеш, повече добри хора, по-малко бездомни животни. Това беше от мен. А сега ти разкажи на твоите близки точно тази история за впечатляващите кучета-терапевти, защото тази история си заслужава да се чуе.